Обикновено се вечеряме в... Добре, леденик. Сега, приятели, пробвам кашкавал пане с картофи. Той пари, приятели, ама... Поне много, ама много добре. Ама малко ми вижда, така че да, нещо не ми е добър вкуса, така че отдавам 9. Приятели са капите, тях не ни трябва да се нещо. Само да ви кажа, вижте как е разпърнено и колко се е разпирало, защото е хапнало с път. Добре, пробвам. Хапяме. Приятели, само взети сладко от много бифи, пробия малко. Добре, приятели. Това е много вкусно. Кашкавала го оценявам. От едно студето ми кашкавала оценявам. Аз пък кашкавала сир селенцата и давам 9, защото като не пригощам и то кашкавала и влече не пригощам, много ми е сухо и дори с соса приятел ми е сухо. Ако да при толкова, то се усеща само мармалад и за салатите, защото по принцип си поръчаш кашкавал, пане с картофи и така че трябва да вземем сега салата. Да изчакаме салата, приятели. Чакай да опитаме картофа. Обикновен картоф. Само прожили с сол, така че му давам 8. Не, да, 8. И чакам салатата. Приятели, пробваме пърленката. И пак не е дошла храната, както в кантоната, ама да пак не направим проблеми. Салатата не се едно с баба ми наразна на село, домата и сирово. Добре, пробвам. Да, не мога да мога да дам силно оценка. Давам едно, тя не може да дъвчи с това. Приятели, тя не може да дъвчи тази палачинка. Приятели, тази палачинка не може да дъвчи. Това е палачинка, пълненка. Не, това не може да се дъвчи, аз не. Вам ти го пробвам. Но не си не се дъвчи. И това беше днешното видео. Чао! Чао от мен! Приятели, май не забравяме нещо. Сърцата. И да видим как пробвам сърцата. И сърцата за вас? Да. Внимайте, топа. Това са сърцата. Добре. Още едно на тебе, защото само шоколада.
Оценка 8, аз път цялата оценка. Оценката е 8, защото направо не може да държи изобщо. Иначе са много хубави. И това беше нещото видео, приятели. Надолу не ви е харесало. Нека назаберем 100 лайка и се пускаме по-рядко видеа. Така че чао до мен. Чао от мен, приятели. Надолу не ви харесва това видео, както казах. И чао. И се абонирайте с камбанк. Помни сърцата. Добре, го не пак. Приятели, сега запускаме, ако доберем 100 лайка, запускаме по-често, приятели, така че абонирайте се с камбанката и дайте 100 лайка на това видео.